Започват новините МС с мен Калин Иванов. Здравейте! Трети ден България е в частичен локдаун. Това ще продължи до 21 декември. От 23.30 часа в петък затвориха заведения, молове и други нехранителни търговски обекти. Според държавата по този начин ще се ограничи разпространението на коронавируса, а според бизнеса хиляди хора остават без работа. Светослав Цветанов е собственик на заведение във Видин. Вече е преживял локдауна през пролета и е сигурен, че този ще е пагубен за бизнеса му. Просто няма никаква логика във всичко, което се случва досега. Взимам за пример първата карантина, първия локдаун, март месец, който беше наложен и април. Никаква помощ за бизнеса. Много фирми фалираха. Говоря за малкия и среден бизнес. Голям за сега го оставам на страна. Много от малкия и среден бизнес фалира. Голяма част работи на загуба цяло лято. И се стига до днешната ситуация, която е втори път в годината и мисля, че ще бъде още по-лошо. Пагубно направо за малкия бизнес. В същото време държавата гарантира 156 милиона в помощ на бизнеса. Мога да ви дам пример със себе си и с мои познати от бранша. Нито една стотинка, както аз като собственик, така и хора от персонала, така наречените безликвени кредити, които не смятам, че са помощ, защото те са кредити и трябва да се връщат. Никой не е получил нищо. Първият път. Съмнявам се, че ще получим нещо и сега. Успокоявате ли се? Протестират полицаи. Народа ги псува. Протестират таксиметрови. Народа пак ги псува. Протестират медици. Народа пак ги псува. Протестират учители. Народа пак ги псува. Хайде да се ви честити новите мерки, които влизат от петък вечер. Ще затворим ресторантите. Ще освободим персонала, защото тия програми, дет ми ги обяснявате, шменти капели, е там на някой друг малумник, дет ви вярва. 50 милиона, 350 милиона и не знам си какво. Ми ние се опитахме да теглиме кредит, за да спасиме бизнеса си. Не можахме. Не отговаряме на условията. Хем обяснявахме за какво става въпрос и така нататък и така нататък. С помощта на приятели успяхме да усвоим един потребителски кредит. Освен заведенията се забраняват и събиранията на много хора на открито. Това попари инициативата на община Видин, която обяви, че като предизборно обещание пуска ледената парзалка за децата. В същото време тя заработи само няколко дни. Млади хора се забавляват и не искаме да затваря парзалката. Защото е вид забавление сега и това да спрят. И какво ще правим 3 седмици? Вие какво ще правите следващите 3 седмици? Ставим вкъщи, пуканки и телевизия, интернет, друго няма. Ограничителните мерки ще траят до 21 декември. Съгласен съм, че здравната система е на предела, но за това не е виновен ресторантьорския бранш или другите браншове. Това е виновно некадърното управление на управниците до сега. Затова, че цяло лято се говореше за тази втора вълна, есента и зимата. И за това как първият път стана всичко с цел да се подготви болницата. Не видяхме никакво подготвяне. И не мисля, че ние трябва да бъдем изкупителна жертва за управлението на някой други. По решение на областният кризисен щаб, двата пазара във Видин продължават да работят, но при строги мерки и еднопосочен ход и изход. А за последните 24 часа по-малко заразени и по-малко починали от COVID-19, но с забележката, че са направени и по-малко тестове. 739 са заразените за денонощие. Регистрира един информационен портал. Направените тестове обаче са 1965. Активните случаи у нас са 90078 души. 966426 са направените PCR тестове към 30 ноември. Потвърдените в страната случаи на коронавирус са 142 486. В болница са настанени 6869 души, 430 са в интензивни отделения. Расте броят и на излекуваните. От началото на пандемията те са 48594 души. 815 са късметлиите излекувани от COVID за денонощие. За съжаление, 65 души са починали за последните 24 часа. Така общия брой на починалите вече е 3814. Служители от системата на МВР излязоха на втори национален протест. Полицаи и пожарникари бяха пред Народното събрание,
защото не беше удовлетворено искането им за по-високи заплати с 30%. На метри от протестиращите полицаи в центъра на София дойдоха контрапротестиращите. Възмутените граждани излязоха с едно искане – реформа в силовото ведомство. Затова днеска просто ще извикваме по-силно реформа, нищо повече няма да направим от това. И се надяваме достойните полицаи да се събудят и да поискат наистина реформа в системата. Спрете да искате пари! Не сме за пари! Не се продаваме! Братя български полицаи, не се продавайте! Както и ние не се продаваме! Не е проблем увеличението, дори и с 30%, но то трябва да дойде с цената на реформи. Тъй като бюджета на МВР, както знаем, е доста сериозен и няма проблем да поеме техния бюджет. Не с външна подкрепа да търсим от децата, да търсим от пенсионерите. Контрапротестиращите разкритикуваха служителите на МВР, че искат промяна, а не застават на страната на нестихващите вече над 140 дни протести. Двата протеста влязоха и в диалог. Един протест направихте, отсвириха ви. Втори протест правите, отсвирват ви. Следващото действие от ваша страна спрямо разговори с управляващите, ние го приемаме като сваляне на гащи, за да си получите 30%. Аз мога да отида като гражданин, обаче как са ме викнали на работа, не мога да е да такова. По обяд, за кратко, движението по булеварда Цар Освободител в център на София беше блокирано. И към Видин... Домът на 10-членно семейство от квартал Нов път е изгоря до основи след късо съединение на ЕЛ инсталация. При инцидента за щастие няма пострадали, но сега семейството търси подкрепа, за да ремонтира домът си. След като стана ясно за случая, десетки хора се притекоха да помагат, включително и от Германия. За строежа на къщата има нужда и от строителни материали, работна ръка, както и домакински уреди. Семейството е настанено временно в къщата на доброволец, който им помага. Драстичен скок на данъците и таксите в община Видин от до година. Това е залегнало в проекто на редба на общината, която трябва да бъде подложена на обществено обсъждане, а след това и гласуван от съветниците. Като мотиви в наредбата се посочва, че, цитирам, за последното обновление е било през 2011 година, а от тогава минималната работна заплата била скочила. Първи срещу вдигането на данъците и таксите скочиха от БСП. В студиото на Добро утро Северозапад съветникът Юли Петров обяви, че този акт е в противоречие с казаното по време на предизборната кампания на кметът доктор Цветан Ценков. Изходи от там, че има едно постановление на Министерски съвет, което то е свързано с екологията, с евростандартите на автомобилите, нали, евро 1, 2, 3, 4, 5 и 6, което аз винаги съм приветствал, защото на това нещо се определя данъците. За сега това не работи във Видин, защото още като отиде човек да си регистрира автомобила, кара си, закупуваш си МПС втора употреба от Германия, тя си има така наречен катализатор, по-новите имат и така наречен DPF филтър, който абсолютно пречиства абсолютно всичко и не замърсява и е примерно Евростандарт 4. Той си плаща същия данък, като с... да кажем, Golf единица, който е 86-та година, което абсолютно не е справедливо. Значи след като моето МПС отговаря на евростандарти, логично аз да заплащам по-малък данък МПС. Но пак казвам, не е сега момента. Общината се управлява от Орел Ракиш тук в момента. И още веднъж ще кажа, за, може би за 3-4-5, господин кмет, ударете в масата, управляйте общината, влезте си в ролята на кмет, бъдете по-диалогичен, не бъдете толкова тънко обиден, защото няма нищо лично, всичко е в интерес на гражданите. Ние сме си приятели с кмета и ги правим тези неща, защото гледаме, че греши, нали? Приятелите ти помагат в случая. Ние те насочваме в правилната посока. Ако искаш да си свериш часовник, ако не си вървиш с управлението преди 30-40 години, което не е адекватно на нещото време, и така ще си и отидеш. Това е ясно. Жълт код за опасно време през следващите дни. Задават се снеговалежи и силен вятър, предупреждават метеоролозите. Очаква се да се образува дебела снежна покривка на места в предбалкана, по високите планински проходи в Стара планина и Североизточна България.
сега към времето. Днес над страната ще бъде облачно и с валежи значителни в източната половина. С усилване на вятъра от северо-запад в източните райони от север-северо-исток ще нахлува студен въздух. В източна България валежите ще са от мокър сняг и ще духа умерен до силен вятър от север-северо-исток. В Лудогорието и централна северна България, както и в планинските проходи, ще има условия за виелици и навявания. В южната половина на страната ще бъде по-топло и валежите ще са предимно от дъжд. След обяд валежите от запад-северо-запад ще започнат да спират, а облачността ще се разкъсва. Максималните температури ще бъдат предимно между 0 и 5 градуса. Над планините ще бъде облачно с валежи от сняг, значителни в Родопите и централните и източни райони на Стара планина. Ще духа умерен северен по високите части и открити до силен северо-западен вятър. По северните склонове на планините ще има условия за виелици и навявания. Температурите ще се понижат още и максималната на 1200 метра ще е около нулата, а на 2000 метра около минус 3. По Черноморието ще бъде облачно и с валежи предимно от дъжд, значителни по южното крайбрежие. Ще духа умерен и силен северен вятър. Максималните температури ще бъдат между 2 и 6 градуса. Температурата на морската вода 12-13, а вълнението на морето 1-2 бала. Още новини на сайта ни mediaseverozapad.com и radiogama.bg. Сега останете с Добро утро, Северозапад!